Както ви казах, режеме на ръка, не на дъска, на дребничко, колкото можеме. Зелето, с което разполагаме предварително нарязано, или месото, са ни необходими 2 средно голями главички лук. Нарязваме ги, изсипали сме олио в тигана и го изчакваме да се напече, след което ще изсипаме нарязания лук. Така, и сега изсипваме лука. И другото правило, което сме научили от бабите, това е, че винаги когато се готви, трябва да се готви усмихнат, с настроение. Да се придаде сладост на самото ястие. Нарязали сме лука, лука се запържва. След известно време, след като се затържи лука, ще добавиме и месото. В същото време можем да си сложим, да се напече олиото. Месото, както ви казах, предварително сме го нарязали на малки късчета и го слагаме да поеме. Ей така разбъркваме лекичко, за да не пригори, защото все пак сме на дърва. Тук не знаем и силата. И продължаваме. Тук саламурата се топка, спокойно да се оправя. Така. Вече олиото е готово, за да сложим зелето. Ще първо си зелето. Някой да усеща вкусната миризма на месото и лука? След малко ще усетите и самия вкус. Ето, месото лекичко започва да променя цвета си. Разбъркваме си леко огъня, за да приведе повече сила. Зелето ловира. Взимаме ориза, предварително измит, и го изсипваме в зелето. Размешваме хубаво. След което добавяме червен пипер. Две от тези лъжички са напълно достатъчни. Разбъркваме. Ориза е поела от мазнината. Сложихме ориза, ето виждате, сложихме червения пипер, ето виждате как ориза се изцъкли по думите на бабите. Той е поел от колко му трябва от мазнината и сипваме малко вода. Но някъде е изчезнала чашата и ние си позволяваме да сипаме
и с друг вкус, което не е грешно. Вода колкото да покрие. Размешваме хубаво. Оставяме го малко да покъкри, след което вече месото и лука са готови. Но преди да ги сложим в тенджерата, ние ще вземем един дефинов лист за изпотяване. И слагаме в зелето. Вече е готово, за да направим пропорцията. Изсипваме съдържанието в тенджерата. Размешваме хубаво. Няколко минути са ни необходими да заври, след което ще го изсипем в приготвената тава. Така, и сега, приятели, вече сме готови. Манчата е завряла и ние сме готови да я изсипеме към последният етап на приготвянето. Изсипваме я в тавичката. Така, някои може би ще попитат защо няма сол. Няма сол, защото зелето е кисело от кацата и е достатъчно осолено. Ето това е, което трябва да го направим. Разпределяме равномерно месото из тавата, за да може да се запече равномерно. И според мен трябва да долеем още много малко вода, топла вода. На времето винаги на печката е имало котел с вода, така сме се постарали и ние. Ето по този начин трябва да изглежда ястието преди да се сложи в фурната да се запече. Сега отваряме фурната и го мушкаме. Ето това е. Изчакваме да стане готово, да се насладим на вкуса. Така, тук какво става с саламурата? Саламурата ври с пълна сила. След малко вече може с нея да приключваме. Сега пристъпваме към правенето на сутляша. Започваме с приготвянето на нашата автентична баница сутляш. За случая сме приготвили 4 яйца. Счупваме ги. И ги размешваме. Не е нужно много размешване, много бъркане. Така. Достатъчно сме ги разбъркали. Слагаме си захар, не много. Около 2 супени лъжици на 4 яйца, които сме ги разбили. Слагаме захар. И трябва да знаете, че се стараеме да сме с усмивка всички, защото самия запис върви под звуците на нашата прекрасна антимовска музика, с която се гордеем, която е гордост за всички нас, за цяло Антимово, дори и за Видинският регион.
Следващото нещо, което ще направим, слагаме брашно, бяло брашно, докато сместа леко се сгъсти. И разбъркваме. Бъркаме хубаво. Естествено се усмихваме и придаваме сладост на тази баница. Нека да ни е сладка. Пък някой отстрани може да си потропне и хорце. Бъркаме хубаво. Мисля, че горе-долу достатъчно сме го сложили. След хубавото разбъркване слагаме киселото мляко. Така, това е едно бурканче кисело мляко. Млякото е домашно овче мляко. Така се е ползвало в миналото, така го правим и ние. Просто следиме рецептите на нашите баби. Хубаво се обърква, докато стане на еднородна смес. Сега ще прецениме дали трябва още брашно, след като се разбие хубаво млякото. Това е най-бързата баница, която се е правили и се е консумирали често поради заетостта в полето. Всички знаете, тогава са ходили на къра, жънали се, връзвали с снопи, копаели са, вечер като се приберат, гледат да направят най-бързото и най-вкусно ястие. Вечер колкото хапнат, колкото остане сутринта за закуска. Грабват си парчето, качват се на волската кола и заминават на къра. Така, според мен може би много малко още брашно трябва да се позгъсти. Накрая натрошваме сирането, объркваме и нашата баница вече ще е готова за изпичане. Ето така са правили нашите баби. Вкусно, с пръстчета, с ръце. Не са ползвали съвременните уреди.